Еми, стоп няма. Защо няма знака? Еми, защото спряха от таблата. Чакайте малко. Изпълнявате нещата. Да се успокоите. Добре. Няма да качвате градуса. Не бе, ни качваме на... провокации. Ние сме спокойни. Ще наубиват ли тук? Какво ще правим? Ама спрете малко, бе. Спокойно. По-спокойно. Спокойно. Абе, седяхме се тук, какво чак толкова дразни някого, бе? Какво толкова дразни? За пореден път обяснявам. Правим една евакуация, идва тока, казват всичко окей. Вкъщи като нямате ток, когато са 40 човека има проблем на... Колко са? От 15 мога да се хвана на вас. Значи, когато има масово събиране на хора, съвсем друго. Наистина няма основание за включването на тока да бъдем... Значи да говорим за тока, казваме, че има някакъв проблем. Има някакъв проблем. Много добре знаем. Вижте, вижте, Вие не разбрахте ли това? Живот е наша отговорност. Като е ваша отговорност, проверете по етажите какво става. По етажите е празник. Огромният проблем липсата на доверие на гражданите в институциите. Не сте виновни вие. Значи, че казаха, от Енергопол казаха, няма авария. Някой е прекъснал за грама. Авария няма. Чакай, моля се саби. Чрез записите, там оператора има запис. Оттам казахте няма авария, прекъснат е тук, в имот. Окей, да дойда да го пусна тогава. Не е необходимо, те отиват тук, ето тук на дворе. Те няма да дойдат тук. Все председател от ТРП-то в момента търсят къде е проблем. Вие наясно ли сте, че в момента вие нарушавате закона? Наясно ли сте? Искате ли да ви го... Не, господин председател, искате ли да ви го прочета? Ще ви го прочета. И то най-големия закон, висшия закон, Конституцията. Пише следно. Жилището е неприкосновено. Влизането или оставането в жилището без съгласие на неговия обитател или без разрешение на съдебната власт се допуска само при предотвратяване на на предстоящо или започнало престъпление. Вие на кое се позовавате? Това е Конституцията, вижте закон. Сега сме ви записали, че сме ви уведомили. Кое престъпление се? Това, ако спирането на тока и инцидента е подготвен терористичен акт, какво правим? Терористичен акт? Това престъпление е... Ако имате информация за терористичен акт, ние нямаме информация, виждаме, че се случва нещо. Има ли основания за терористичен акт? Група хора, които в момента сте беззащитни на тъмно. и вие ни защитавате. Опитваме се да ви защитиме, вие упорствате.